Господа. Днеска така. Ще прочета два стиха от Стария Завет, като начало, после ще прочета още. В Втория Летописи, 16:9 се казва така. Защото очите на Господа броят или тичат по целия свят, за да се покаже Той мощен и в помощ на онези, които чисти сърца са напълно предани на Него. Още си ще прочета от Псалмите, 14:2 казва така. Господ налита от небето на човешки чада, за да види има ли някой разумен, който търси Бога. Днеска темата е така, че Бог и днес търси хора, които да го търсят Него. И наистина, когато чуем Словото Божие, виждаме, когато Исус Христос беше на тази земя, той ходеше, обикаляше по много места, идваха при Него всеки болни, други носиха болни, други да дадат чудесата, така нещо покрай Него идваше много хора. Но днеска, реално сега, наистина, това, което трябва сега да ме не човека, колкото Словото Божие и най-вече Неговото присъствие. Господ каза, там, къде са двама и трима, там съм и аз. И нещо, което е много важно, трябва да разберем, че Бог и днес, той също и днес, как тогава беше с израелтяните, той ги изведе от Египет. Знаете колко много чудеса за мен направи. Различен небето го на две. После когато там се яви на планата Синай, ти се оплашиха. И сега днеска, като че ли много ти мислики за Бога, мисли само за моралните атрибути. Бог е любов, Бог е добър, Бог е милостив. И това не цялата същност на Бога, че пренебрегваме в тези някои неща, които са за нас добри, ако мога така. Обаче целта на Бога е хората, човеки за Него, да бъдат към Него да се спасят. Но ти в Евреи, ти днес казва така, ако днес чуете гласа ми, не закорявай сърцата си, не закорявай сърцата си, не биде човек, идва време, когато в живота на човека идва Бог. При някой по-рано, при някой по-късно, при някой идва по няколко пъти, но идва ги при него, при човека. Много важно човек как ще реагира. И сега, Словото Божие, много път съм мислил, как Бог гледа сегашния свят, къде не беззаконие се премножава, колко много грях. Последните новините ще видите, 90 неща само лошите, много малко нещо, малко хубаво. И те всеки виждаме и ние. Но как Бог гледа вижда на сега, вижда, казва така. Псалом 14, първи стих. Безумни речи със света си няма Бог. Покориха се, сториха си дела. Няма кой да прави добро. Колко човек се отдалечава от Бога, толкова повече делата се ползва. Това е нормално. Няма как грешен човек да живее, да върши правилни дела. И лошото е, че всеки ден беззаконие се премножава и положението са все по-лошо и по-лошо. И каза така, всички се отбиха от пътя. Заедно се разлетиха, няма кой да прави добро, няма нито един. Без разум са всички, които беззаконстват. Без разум. Тук просто как хората нямат, разбирате, че има нещо повече, отколкото той свет може да им даде. И аз много път съм казал, хората нека се примиряват с света. Това е живота, яш пие, това не. Това е живота, това е край. И никой не иска да просмисли, че аджеба има нещо по-нататък. И ако се мисли малко, то Бог ще му се разкри 100%. Вижте, но това, че Бог се наблюдава всичко и вижда всичко това, да се от тази страна насърчително, от друга страна за нас е назидателно. Знаем, че ако сме Божии деца, всичко, което вършим, това става пред Бога. И това е нашата отговорност как живеем. Така Словото Божие казва така, Псалом 30. Господ гледа от небето, наблюдава всички човешки чада. Вижте, казва всички. И правени и неправени. Сега дома. И целта каква е? Някой казва, добре, коя работа е Бог с неправените? Бог иска наистина хората да идват при Него, да вярват в Него, да спасяват. Това е целта на Бога за човека. И Бог, така, че Бог разтригна времената, да може повече хора да дойдат. И казва така, от местообиталище си той гледа на всички земни жители. Онзи, който създаде сърцето на човека, който познава всички им работи. Бог вижда всички, познаваш ви, Бог дава шанс на всеки един човек. И много пъти ми казват сега, добре, парите, толкова време мина, защо Бог не дойде. Чул съм много преди от невярващи хора. Ако има Бог, що Бог не идва сега. Нали, Словото не се изпълнява. Не, Словото се изпълнява. И как тогава поредата на Ной прави 120 години, чука прави там кораба, хората му се приграваха, той стоеше кораба. Дори когато времето се изпълни, качиха се и дори водата и ще се заминаха. Така и в момента е времето, в което Бог още да утърпи, ако мога така. С цел хората разбират, че има нещо повече, но това пак е лично. Всеки човек в Петрова казва така. Господ не забавя това, което е мечтал. Според как някой смята добавянето. Но заради вас търпи. За дълго време, понеже не иска да поемат някой, но всички дойдат да поканя. Тук Словото Божие казва, всички дойдат да поканя. Значи, волята на Бога за човека е, човека дойде да чуе за него, да го приеме да се покая. Това е Божия здраве всеки един човек. Но за жалост, макар че делото кръста е завършено, всички хора. Делото е свършено, обаче не ще се спасяват. Това иска вече наше участие. Да, Господи, аз вярвам в Тебе. Искам да при Тебе.
приемима. Ако човек търси Бога, той не ще го намери. Така Тимотей каза, коя е Божията воля за хората, вижте. Това е добро и благоприятно пред Бога нашия Спасител, който иска да спаси всички човеци. Виждаме, когато дума спасение, Бог винаги говори всички човеци. Така че тук още няма опцията за избрани, неизбрани и т.н. Защото говори, че като се намерят всички хора, при всички хора стои една опция, да поверят спасят. И каза така, и да достигнат до познаване на истината. Защото има само един Бог и не хората между Бог и човеците, човек Христос. Няма как без истината за спасение, няма как да намериш спасението. В Словото Божие я носят известно, Словото Божие каза, ще познаете истината и истината ще прави свободни. А истината е именно, че човек е грешник, защото сме ради греховете, и Първо Христос се покая да го приеме. И това е истината за всеки един човек. Сега има хора, които ще се за праведни, и като мен, аз не съм лош човек, аз не убивам, дължен и крадам, върши добри неща, защото трябва да се покаям, пред който трябва да се покаям. И не може да че себе човек е грешен по природа, идвайки от Адам и Ева. И той носи греха в себе си. Това е като ген. И трябва да се покая пред Бога и да осъществи своите отношения с Него. Но Божията воля наистина, Бог иска хората да се покаят. В 11-17 апостол Павел, бидейки пред Ареопага, там имаше хора, които поканаха са много богове. Но той не каза, вашите богове са фалшиви и мъртви. Той каза, вижте, че само на Божни. Но аз искам да говоря така една табела на непознатия Бог. И сега искам да запозная с този непознат, за който аз вярвам. И той накратко с няколко стиха им каза, представим Бог като Творец, Създател, и им каза, така ще направил тази кръв всички човешки народи да живеят по цялата земята. Но коя е целта? За да търсят Бога. Причем целта на цялото творение, горе за хората, е творението да потърси твоя Създател. Сега, разбира се, някой ще къде да намери Бога и то. Ако тогава Исус беше след тях, те го виждаха, чуваха за Него, ходеха подира му. Днеска няма кого да гледаме сега, физически голя след нас. Но благата вест е след нас. Той е след нас чрез духа си. В Деяния 17:20 казва, че защото в Него живеем се съществуваме. Той е реално той навсякъде, Бог е навсякъде, така че няма къде да търсим. Единствено трябва да търсим с вяра, небето към небето. В Йоанна 17 казва така, а това е вечен живот, да познае Тебе, единият истинен Бог и също ако си изпратил вечността, е свързана с една личност. И сега има хора днеска, аз много пъти там отивайки на магазин, ще да пия кафе, идват много хора, които много са невярващи. И говорим за Бога, много хора сега гледам там, взимат си питието, сядат си, говорят си, и това е техният живот. Всеки не е също. И когато говори за наистина смисъла, това е живота, където работи, каза, взема си парички, почая си, така пива си удоволствие, и да той затваря своя кръг в този начин на живот. Работи, семейство и да пи за алкохол и живее си живота. Да, аз хората не ги обвинявам, но това е тяхното верие в случая. Но това е той е сляп, това е каза дявола. Но и тези хора се примиряват, че това е живота. Начало и край. Не търсят отвъд нищо. И когато им говориш за тези неща, виждаш как филмите, че нещо и трогва на филмите, пак също работа. И Словото Божие казва, че дявол е да се изпълва на хората и да не могат да познаят честа. Аз съм наистина. Аз опет така, лоши хора няма. Никой не е лош. Всеки човек има себе си потенциал, това е Божие творение. Обаче дявола прави така, че хората да не могат да видят отвъд това, което имат. В Йоанна 17 Словото Божие казва това, а това е вечен живот, да познаят Тебе, единият истинен Бог и сърце го си изпратил. Но има и хора, които пък търсят Бога, които казват, искам да разбера, че има някакво нещо. Но някакъв път наистина човек може би тръгва така с несериозно отношение. Иска да разбереш дали има, дали няма. И идва на Бога, идва чува за Бога и после разбира, че наистина това е сериозно, това не е просто някаква игра. И остава в църквата, приемайки Бога. Йоанна 29 трябва да се казва така, и ще ме потърсите, и ще ме намерите. Виждам, че Бог каза, и ще ме търсите, и ще ме намерите. Тази дума, Бог не гледа да крие с хората. Бог не се крие. Бог иска да бъде търсен, когато да потърсите, преди да се открива. И това е много интересно. И сега, да знаем, че както има Бог като духовна сила, така има и дявол. Докато и не, Бог чака да го поканиш, дявол е без да го поканиш. Ето, разбити семейства, проституция, лоши колкото искаш. И всичко това е възможност си дявол да се лукавя с греха. В Йоанна 10 така, край се идва да открадне, заколи и да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и той е землин. Сега, важно е за нас да не търсим Бога само когато имаме някакви физически нужди, защото когато хората изпаднат в някаква нужда, о Боже, дай първата дума на човека. Вярваш, че о Боже, къде си? Ма Бог казва, не си бил тук. Въпросът е ти къде си. Сега, трябва да търсим Бога не само за нашето физическо снабдяване, но
близко до това, че се нуждаем от спасение от вечния живот. И сме казали много пъти, да я търси Бог като ставител, търси Бог като спасител. Защото приема и Бога, Бог вече когато той поема ангажимент в този живот. В Йоан 3:16 казва така, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. И после 17 също е много силен. Казва така, понеже Бог не е пратил сина на света, да съди света, но да бъде светът спасен чрез него. И аз искам така да направя един апел. Не се примирай с този свят, но търси вечния живот. Това е нещо, това е лично отношение. Понякога хората стават табела, християнин, отива на църква, отива да се молим, отива да не посещава да събрание. И си виж, началото реалността имаме. Минава времето, един човек качи започва така да изцеля малко. И това се вижда, така че има отстъпление, че има охладнява и това се вижда в момента сега. И едва не хората живеят с мисълта, че някога са били някъде, познават Бога, познават църквата, едва не това е като нещо, като той е тотално сила към нас. Вижте, иска се отстояване, иска да се пребъдне. Вижте, я просто казвам, отзад е пръчките. Ако една пръчка стои отзад, тя е там, дава плод. Ако не дава плод, рече се захвърля. И жалко, че има много хора, които имат изхвърлени от царството на Бога, точно преди това, че си мислиш, че са християни, да също време те отдавна са прекъснали връзка с Бога. И това е страшно. Сега, за тези Словото Божие казва да търсим вечността, да устояваме, да пребъднем с Него. В Йоан 4:6 изказа, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда по това чрез мен. Виждаме, много ясно казвам. Аз съм. Значи, няма как без Христос да виж небето. И така че той е пътят, той е личност, той е жива личност. И той иска да общуваме с Него. И когато си човек прекъсва общение с Бога, значи представи си, че е като родител сега. Ето. Който и тя да пред тебе и каза, Бог дете ли мъче, тати и баба, имам нужда от 50 лева. Добре, ти бъркаш там, даш му даш. Минава 2-3 месеца, той не се свърза за тебе. Но видим пак закъса и пак е да при тебе. И те писава болно сега, не толкова за парите, а за отношението. Така и Бог за да казва влез в скришна стаечка. Прибъдай с мене, прекрай време с мене. Молитвата е много важна. Молитвата, Словото Божие и общението. Това са важни неща. Елементарни са, но поне много че се пренебрегват. В Деяния 14 апостол Петър, когато го запитаха в че име върши тези неща, тогава имаше един курс роден човек, който казаха в името да се ходи. Той стана да почна да ходи. И те го питаха, какво правите ви, какво става така, в че име става върши? И той каза така, няма друго име дадено между човешките аспекти, няма друго име. Това е име на Христос. И днес е така. Религия е много, учение е много. Всеки парадира, че най-правилната религия. Обаче пътят към небето е само че си една личност. И самият Давид, който е познал Бога лично, ако мога така познал Бога, той каза така, това е цар. Едно нещо поиска от Господа, това ще търся, да живее в дома Господин през всички дни на живота си. И тук и горе се да бъда със себе, казва. Защо? За да гледам привлекателността на Господа и да го търся в храма му. Той да се разпознаваше Господа, знаеш и кой е той, макар че той имаше своите слабости като човек, но беше Божий човек, човек по Божие сърце. И пада става, продължаваше отново с Бога. Така че, но той каза, едно ще път Господа ще търся. И тя много пъти, в момента времето, в което живеем, хората идват при Бога, първо при своите физически нужди. Това е най-елементарното. Човек се нуждае от много неща. И каза, било от работа, било от нещо друго, което е необходимо, било от здраве. И обаче, ще Словото Божие Исус каза така. Сега казвам, не се безпокойте за живота си. Ако сега Бог има сила да ни да вечен живот, то колко повече има сила да възстанови здравето на тази земя. И каза така, не се безпокойте. Кой ще едите? Кой ще пиете? Не се кой ще обичате. Не е нищо да почне с храната и тялото от обикото вижда. Той дава живот вечен, а не прави за малките неща. И той каза, търсете по него царство и нямата правда, всичко останало ще си прибавим. А като прибавим, ти казва и много хубав стих, така. А мой Бог ще събди всяка ваша нужда според своето богатство слава. Значи виждам, че Бог има силата да събди всяка наша нужда. От нас иска да стоим твърди пред Господа, не се покащаме. И сега важно да си в Колосяните 2 апостол Павел каза много интересно, че на 2. Тези, които са поверили в Бога, не се притесняват за този свят, да мислят за небето повече, по-скоро. И по-скоро, какво е това, което е ценно за небето? Защото понякога вижте, ние живеем на тази земя и прекалено отделяме внимание и енергия за тази земя. Обаче, ако тази земя сме хора, които сме пришелци, заминават, ние потъмем за небето. Тогава въпросът с космоса това е раница, ако мога така, за там. И защото ще ви кажа, защо. Понякога човек, когато отива някъде дестинация, той се подготвя
какво трябва да вземе, за да бъде добре там, за където отива. Той значи, ще мине през пътя, на този път ще взема при неща, но неговата прицелна точка е последната спирка. И ако нашата последна спирка е небето, то тогава би трябвало да запитаме какво се подготви от тази място на небето. И сега апостол Павел казва така. И тъй, ако се види възкресение с Вселенския състав, търсете това, което е горе, де се види Христос отдясно на Бога. Сега да мислите там. Мислете се за горното, а не за земното. Защото умряхте и животът е скрит става Бога. Значи, ако истински живот е там, трябва да мислим, Господи, помогни ме тази земя, да осъзнам как трябва да живее. Истина, какво да прави така, че като при тебе живота да бъде угоден на тебе. Това е много горно. И тук даже много ясно казвам, се поставя животът е свят с това, което предстои. И казват, де се събира съкровищата на земята, дето моли се жаги изяждат, където кръци подкладат ходят. Но събира съкровищата на небето, дето не моли жаги изяждат, където кръци не подкладат и хладат. Защото където съкровищата, там ще бъде сърцето. След съкровищата казва тук. Тук стана много това за пари, колкото нещо, което е ценно. Небето няма да има съкровища, небето има нещо, което е други изменения. И това, което е важно за небето, именно си кажа, че делата, които върши всеки вижте, имаше една история с Корнелий, няма да чета. Корнелий не познаваше Бога по-лата, имаше всяка вера в Бога. И Словото Божие каза, че той правеше много милостини, помагаше много хора. Но също време и се молеше. И видимо дойде един ангел от небето и каза, Корнелий, твоите молитви и твоите милости стоят пред Бога за спомен. И тогава той го изпрати оттам при Петър, да му каже Бога Трес, Корнелий повярва, че не му прави седем отдам. Има някои важни, които са седни за небето и това са именно нашите тела. Казват аз имам хората, с които живеем, като взаимоотношения, като общение. Това са важните неща. И ако понякога помага хората около нас, Словото Божие каза, ако някой помага на сиромаха, помага на Бога и Бог ще му въздаде. Виждаме, че Бог се отразява с хората, които никой няма за нищо. Сега, когато така, те са горното, именно горе за Божието царство. Самия апостол Павел каза така, защото нашето, само секунда, Филипяните 26 стиха, защото нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме спасение. Нашето гражданство. Сега, всеки от нас, един ранен ще бъде там. И важното е сега, като видим как ще да посещне Господ. Защото Словото Божие каза, да не викат са, той е там, да ми се кажете голи. И аз не се ще правя така и една проповед. Богат този свят, голод в небето, това е страшно. Защото този човек има хора, които са успешни, знаят как да бъде така, че живота на тази свят да бъде уреден от всякъде. А обаче, колко за небето, това е важното. И помните, когато Исус, това е много пъти към този аналог, когато Исус разлее козите от сете, това вярваш от невярващи, и им каза така, понеже ви направихте това, Бог е проектил за вас Божието царство. И той им каза какво са прави. Той каза, гладен бях и ме нахранихте. Жена бях и ме напоихте. Тъмница бях, болница бях и разпустите. И те казвам, Господи, кога са беше такова нещо? Не помним. И той каза, това, което се прави от моите малките, не ме си го направили. Това го решили сега. И каза, и на другите каза, идете, вие, проките беше огън, пригответе дявол да я падна и тяги. Сега да, ако човек вярва в Господа и каза, Господи, научи ме наистина, така се вхожда да има наистина, да могат да бъдат посрещани в небето и наистина, като се извършва Божията воля. Самия апостол Павел каза така, дано всякак достигна до сила на мъртвите. Сега думам, това беше неговата сила. Това за мен, знаеш, той преживя много неща. Беше бит, беше върнен там в планета. И много неща преживя. Той каза, дано всякак достигна. И каза така, дано уловя това, за което бях уловил от Христа. Сега думам, това е целта. Целта е сега да разбере, каже, Господи, помогни ми да разбера това, за което си ме призовал. И аз вярвам, че когато човек наистина намоли, Бог ще му даде наистина това, което е проектът за него. И истинския живот не е на тази земя. Вижте, на тази земя не определява хората да спрят това, доколко е успял в тази земя, като християнин. Обаче да кажа, че успешният живот се изразява с други неща, в взаимоотношение с Господа. Помните богаташия Лазар. Богатият човек беше богат човек. Смезнател, той се беше богат човек. Лазар беше беден, че е болен. Но видим, когато ще свърши, видяхме кой къде отиде. Що? Вие беше вярваш, да беше не вярваш. Този, който е вярваш, богат, здрав, беден, ще е там, където е Божието присъствие. А други, за жалост, всеки не е пиене, но нямаше време за Господ. Така че, важното е за тази земя, всеки от нас да разбие същността на живота си, да живеем като хора, които преминаваме тази земя. Значи, разлика каква е? Човек, който вярва в Бога, така за това е живота ми. Ще ям, ще пие, той всичко прави за тази земя, всичко прави. Който душата му иска го прави. Обаче християнин вече знаех, че има нещо друго. Има нещо, което Бог предупреждава Словото Божие.
И вече ти имаш, той каза, излиза от този свят, отделете се от този свят. Семейство каза, аз дойдох да избавя от този свят. Да избавя, каза този. Значи вече целта е друга. И тук даже, в Словото Божие, точно 11 месеца сега прямо казаха за Претериопага. Тук казва, много, няколко стига много неща. Бог, който направил небето и земята, всичко, що е в него. Като го оставя на земята и земята и небета в ректорни храмове, не съм потребен служен човешки ръце, като да би му нужно от нещо. Той дава всички животи и дишане, да ни направи от една кръв всички човешки да търсят Бога, защото него живеем ние също. Целта на самия човек на тази земя преминайки е да търси Бога. И Бог е този, който наистина дава вечен живот на всеки. От нас иска наистина да не се преминаваме с това, което преживяваме. Ще кажа защо. Понякога хората казват, някаква съм бил на погребение и казват, добър човек беше, ще отиде. Ама виж сега, всеки един човек, който дошъл, ще отиде. Въпросът е, целта е кой къде отива. И да, това, реално, това е избор на самия човек. Така че ние сме избрали Господа и наистина нека така да живеем всеки измия ден, да доказваме пред хората, които виждат, че наистина нашия живот не е на тази земя. Ние сме именно за небето. Това е, ако съм нека. Бог да благослови.